Племеницата какво количество алкохол погълна? Ма тя просто пие като за умрелите, бе. Леле, и за живи и за умрели. И за живи и за умрели. То това пиянка. Ти не пиеш. Колко пъти това е нормално човек да се почерпи, нали съм дошла на селото си. Дошла съм на Панаира. И като се дойдете в родното село ви се отваря глътка. Аз не обичам алкохол да опитвам капка. Емилия прелюбодейка ли е? Да. Не ли да ма ти видяли ма? Мерили колко? Така казва хората. Мерили, Как се мери? Как се мери? Така, да не види на... Но като заговорихте за изневяра и започнахте да сияете от щастие. Да. Като че ли хубави спомени нахуха в главата ви. Ти не дай да се пиеш, че си опитам че останал се Спире. Само да Да, какво го държиш? Ако искате вие да ми подържите микрофона. Тя няма да ме оправи. Защото тя няма нищо. Ама ти е работата, брат. Дай 5.